Рейна дел Мар е може би един от най-успешните курортни комплекси, изградени на Българското Черноморие през последните години. Мога да кажа, че беше сериозно изпитание, тъй като в Рейна дел Мар има хотелска част, има много ресторанти и заведения, има детски кът, има спа център. Отделно има 80 вили, които са част от целия комплекс. Има сериозно предизвикателство по отношение на вентилация и поддържане на качество на въздуха, но резултата е видим и аз мисля, че това е едно малко бежу на Българското Черноморие. Един комплекс, който да може да работи в целогодишен режим, а не само сезонен, както е стандартно на Българското Черноморие, което разбира се изискваше съвсем друг подход към всички решения. Интересното, което е важно всъщност е, че в комплекса има 120 външни VRV тела, към които има 1110 вътрешни климатика. Това е голямо количество. Интересно е, че от тези 80 самостоятелни вили, всяка е самостоятелна. Може да работи само една вила. Може да работят всички 80. От 6 блока на хотелския комплекс може да работи само един блок, може да работят всички 6. От близо 10 ресторанта, които има на терена на Рейна дел Мар, може да работи само един. Новото, което направихме, е изпълнение на хладилни клетки на базата на системата ZEAS. Изпълнихме една сериозна инсталация хладилна с над 45 хладилни клетки. Важно да се знае, че имаме нискотемпературни и среднотемпературни зони, които са решени по различен начин, но с една и съща система. Всичко, което е инсталирано тук, от VRV инсталации, сплит системи, мултисплит, скайер, хладилна техника, спа центрове, е изцяло решено и единствено само с техника на Daikin, което за нас е една голяма гордост. Вече 20 години HOD Хотел се доверяват на климатици Daikin. Благодарни сме им за всички решения за вентилация, отопление и климатизация, които са ни предоставили за всички наши хотели. И сега разчитаме изцяло на тях и за обновяването на ваканционен клуб Ривиера. За нас като инвеститор е много важно техниката, с която разполагаме, да е високо енергийно ефективна и с дълъг период на експлоатация. Например, тук в Рейна дел Мар вече 5-та година ние посрещаме повече от 15 000 госта годишно. До сега не сме имали клиенти, които да са оплакали, че високите температури навън смущават комфорта им в стаята.